там, има ли пожари, има ли газари? Пусани ми лайфа, събрахте ви онлайн. Румен, тик-так ти подпали, дай яко газ, кючек е на макс. Газари. Пусани ми лайфа, събрах ли ви онлайн? Румен, тик-так ти подпали, дай яко газ, кючек е на макс! Няма какво да питаш. Матчът свърши. О, тей ли? Тей.